Това е следващата наша солистка, Виктория Драгнева, трети клас от Национално училище по изкуствата, Бойко Христов, град Варна. Тя е в класа по цигулка на концерт майстор на Варнаския клуб на научен оркестър, да се върши теме. Това ще ви стигне едно концертирано първа част от Фердинанд Кюхлер. Всички се притесняват, тя най-малко се притеснява между другото, защото се види страхотно. Но има някакви човека зад камерата, които се притесняват много повече, но сърцата е тукът доста по-силно. Моите деца Мартин и Александър също са започнали като солисти на този оркестър. Знам какво е да трепера ръцете, да се надявам всичко да бъде както трябва. И тя е много добър цигулар и ще се види страхотно. Thank you.